Здравейте, драги зрители! Тук сме на Твърдица. Прекрасно място. О, голяма природа тук е. Голяма. И една горе по тая пътека. Път. Се разкарваме с пепито. Това води към скоковете, но ние най-вероятно няма да ходим там. Ще отидем и там отсреща Вердарица. Останки от крепост Вердарица. И не така пише в Google карти. И там сме. Днес ще се прекараме прекрасно тук. О, да. Голяма красота тук обаче. Красота, голяма красота. Голяма природа тук. Ясно си преценим. Сладки кавички. Спокойно. Ние сме приятели. Да, не се страхувай. Само ще минем. Спокойно, бе. Няма страшно. Не знам, че обикновено ги пущат. Те е свободно. Говориш ти с крави сега.
природа с красота. Е, супер! Печица имаме. Бяхме на Скалидица, беше много хубаво, препоръчвам на всички. Преди малко бяхме на скоковете. И сега слизаме към града да хапкам. Да. Ще хапнем нещо, ще видим какво е. Ще починем и се връщаме в Сливен. Айде, чао! Чао, чао! Ей, сладурчета!